Да останат пари за селата. Да, така беше. Така. ...83 имаме за комисията разпределение. Може би сме комисията с най-много. Те се усъщат. Добре, да почваме, искате ли? Да. Първа точка, както каза и председателя, ще ги направи по теми. Първа точка е относно временна финансова помощ за местна инициативна група за МИГ е това. Бобов дол, Дупница, Сапарева баня. 278 от 19.3.26 година. Становище. Първа е. Променила дневния ред, както беше презрен. Да. Точно. Становища, мнения? Гласуваме. 4 за. Его и Митко. Митко, за МИГ как си? За 5. Добре, благодаря. Така, втора точка. Входящ номер 279 от 19.3. Относно Комисията за съдебните заседатели. Имаше я. Има я. Да. 10 са одобрени. Да, напълни си квотата. Гласуваме? 5 за. Така. Следващата за предоставяне допълнителна парична вноска от 10 000 евро. Има. 10 000 евро на ученическо хранене Дупница. Трета, докладна 281 от 19.3. Гласуваме за. Четвърта от кмета с входящ номер 142 от 23.2. За продажба на поземлен имот по кадастралната карта на Баланово. По член 19. Почваме ги по член 19. Становища. Гласуваме. 5 за. Следваща, пак по член 19, входящ номер 145 от 23.2. Пак е по кадастралната карта на село Баланово. Имате я. Гласуваме за. Така. Следваща по член 19, входящ номер 180 от 10.3.26 по кадастралната карта на село Крайници. Земеделска земя, ливада. 4 за. Няма против. Просто не участва в гласуването. Крекманов, господин Крекманов, си е дал така. Следваща, номер 181 от 10.3.26 по член 19 в землището на село Яхиново. Гласуваме. 5 за.
Номер 182 от 10.3, пак в Яхиново, по член 19. Гласуваме. 5 за. Номер 183 от 10.3, в землището на село Яхиново, земеделска земя, по член 19. Гласуваме. 5 за. Входящ номер 184 от 10.3 по член 19 в землището на село Яхиново. Нива. Гласуваме. 5 за. Благодаря. Номер 185 от 10.3 в землището на село Крайници. Нива. По член 19. Гласуваме. 4 за. 1 не гласува. Докладна номер 186 от 10.3 по член 19 в землището Нива, в землището на село Джерман. 5 за. Номер 188 от 11.3 по член 19 Нива, в землището на град Дупница. За. 5. Така. Момент само. Номера да видим. Номер 189 от 11.3. Ливада, в землището на село Яхиново. 5 за. Не става. Юриста иска... Ние на комисия може и да се разберем така да го направим, ако искате. Ама да не нарушиме. Разглеждали сте ги. Подготвени сме. Ако искате... Да. Да. На блокове, ако искате, следващите сега от 15 до 20, това са докладни. Изчитам ги. Номер 190, номер 191, номер 192, номер 193 и номер 194, 195. Всички са по член 19. Тая серия от 5 докладни, който е за... От 15 до 20. Т.е. от 190 до 195 включително. Те са всичките в землището на село Яхиново. Тея 5. Добре, гласуваме за тея. Така, благодаря. Сега, следващата група. Дупница, Дяково, Дупница. Така, после пак е Дупница и 7 и 6. 96, 97 и трите са Дупница. Нямаш ли 96? Зеленчуково. 98 е Дяково и 99 е пак Дупница. Да. Становища, мнения по член 19 са всичките. 5 за. Така. Следващите от 25 до 30. Това са входящ номер 200, 201, 202, 203, 204 и 205. Земеделски земи по член 19. Разгледали сте ги? Мнения, въпроси? Гласуваме. 5 за. Благодаря. Така. От 31 или входящ номер 206, 207, 208, 209 и 210 до 35 са това. Всички са земеделски земи по член 19. Пак. Знаете ги. Гласуваме. 5 за. Благодаря. Така. Сега.
19. Пак така. От 36 до 40 гледаме. С входящ номер 211, 212, 213, 214 и 215. Всички са земеделски земи по член 19. Гласуваме. Благодаря. 5 за. Така. От 41 нататък 5 докладни. Това са 216, входящ номер 216, 217, 218. Така, член 19, 220 и 220, последната. 219, да, извинявам се, затъмнено ми е тук, това е 44-та от дневния ред. За Бистрица, да. Това са 5 пак докладни от по член 19. Гласуваме. До 220. Да, точно така. По 5 ги правим. Благодаря. 5 за, нали? А колко оценките на тази Бистричка? Ами, добре, погледни. 2 или 3 евро беше. Всички са на еднакви. Ти ще я видиш общо сега. Няма... Да. Така. От 46-та докладна записка или входящ номер 221, 222, 223. Така. До тук, до 220. Ако искате, добре. Фактически 221 и 222 са по член 19. Който е за тези двете, моля да гласува. Така, благодаря. 5 за. И сега, 48 от дневния ред или докладна записка с входящ номер 223 от 13.3.26 година от кмета относно приемане на решение за отдаване под наем на част от общински недвижим имот терен с площ 88,7 квадратни метра за разполагане на преместваем търговски обект и навес към него с площ 27 квадратни метра, находящ се в поземлен имот с идентификатор 87727.203.21 по кадастралната карта и регистри на село Яхиново. С административен адрес на имота село Яхиново, град, община Дупница, улица Христо Ботев, номер 45. Публична общинска собственост. Така. Мнения. Да. Да, преместваем обект е с... Пише отзад сграда 12 квадрата, второ сграда 46 квадрата, трето сграда 26 квадрата. 84 квадрата сгради. Общо. Да, отделно е това. Аз мисля, че нямаме казус тук. Общо с външните, с тротуарното.
Сгради е. Сгради е, съгласно. И сумарно се получава точната квадратура, която е тук, 88,7. Да, това е. Ето. И складче има, така че това 12 квадрата е складчето. Да. Но за това е отделен найем. За сградите отделно е. Да. Не. Не. Гласуваме. За. 5. Добре. Следваща, 49 от дневния ред, иначе сходящ номер 149 от 14.4. Относно приемане решение за отдаване под наем на част от общински недвижим имот терен с площ 17,9 квадратни метра за разполагане на преместваем търговски обект, находящ се в поземелен имот с идентификатор 39339.502.185 по кадастралната карта и регистри на село Крайници. Така. На комисия съм. Да. 225. Входящ номер 225. Не, да. 225. Аз какво казах? 149. Това е по номера по ОС. Извинявам се. 225 от 13.3.26 година. На комисия съм днешка. Ще ти звъна после. Добре. Да, 17,9. Адресът е Трети гвардейски полк, номер 13, публична общинска собственост. Видя ли го на компютър? Спирката. Това е продължаване. То до сега си е действащо. Работи. Така. Гласуваме за, който е за. 5. Благодаря. Така. А сега е другото, Трети гвардейски 13 за площ 89 квадратни метра. Те изтичат по едно и също време. Да. Да. Не, под наем бе. Под наем, за отдаване под наем. И двете са за отдаване под наем. Последователно. И просто им изтичат договорите и трябва. Да, точно така. Отпушихме един процес, дето години наред се действаше само по анекси. Минало е. 2 седмици отдавна минах. Добре, гласуваме.
5 за. Така, следващата докладна записка номер 228 от Гичка Михайлова, общински съветник, относно отчет за работа на Комисията за отпускане на стипендии и финансово стимулиране на деца и младежи с изявени дарби от община Дупница за периода от 1.1.25 до 31.12.25 година. 228 докладна записка. От 16.3.26. Добре, гласуваме. 5 за. По тази доклада има някакви вложения за развитие, така че мога да очаквате да има някакви нови край в зала, може да не. Аз доколкото разбрах, смисъл не сте говорили с него така горе-долу каква е идеята. Че имаше много голем марш между първата награда и трета награда. Миналата година същата ли гласувахме миналата година? Да. Мисълта ми е, че сега имаше много голем марш. Примерно за първа награда дългото дете получава 4 минимални работни заплати. За трето место, за първо место 4, за трето место една. Много голем дъмпинг беше. Сега, доколкото съм запознат, са направили и сравнили са малко нещата, в смисъл да няма такава голема амплитуда, обаче са разнесли до пето место. Сещаш си смисъл? Да. Примерно децата, така, смисъл със същия бюджет, примерно преди ако са взимали 20 деца награди, сега ще взимат 30 деца награди, което Добре. не е смисъл. Има резон да има стимул към децата. Защото все пак това са деца. Нали, ти не мога да очакваш, че примерно детето, че се изхранва дете, това е 8 години, да взима какво си това е математика. По-добре да има повече деца, да имат стимул. Сега не първото да вземе примерно 3000 лева, третото да вземе 600 лева, четвъртото и петото нищо не вземе. Просто са различни. Няма такава голема разлика. Примерно първото ще вземе 2 минимални заплати, второто ще вземе 1,5, третото ще вземе една, ама и четвъртото ще вземе, петото ще вземе. Мисля, бюджета е същия, малко по-разнесен. Така, колеги, следва серия от 9 докладни относно земи по член 19, които предлагаме за продажба. Добре. Номер 244. Номер 9 докладни са. Последователни. 244. 244 е Бистрица. После е Грамаде. 245. Така. Следва 246. Пак Грамаде. 247 е Крайници. Ако искате, до тук стават 5. И 56-та, т.е. и 248 и стават 5. Добре. 249 Нива, село Джерман, 250, 251 и 252. 250 Дупница, 51 Червен. Вембрек и 52 Дупница. Добре. Гласуваме. 9 броя за. Така. Така. Следваща докладна номер 253 относно решение за продажба на УПИ в квартал 27 по плана на село Баланово, община Дупница. Имате я, докладната, мнения. Аз съм гледай 800 квадрата за 16 000 евро. Аз за това пари казах, извинете. Едно или друго да. УПИ село Баланово. Парцел, аз показах на тази сесия, че това окрайници третото на 3 евро, ако ние си го преодредиме за УПИ, за да бъде 35 евро.
Упита или земеделска земя? Упи. Няма интерес, може би. Граничат с пътищата, като това Латиново. Може би няма интерес. Затова не са пуснати. И не са стигнали до тях. А за това има сигурно заявен интерес и за това. Чукар на чукар. Това. 16 евро. И много зависи, ако е чукар от към парко. Парко на Балон, знаеш ли? След реката. Първо, гледката ти е към селочистите, второ по въздушно. Точно така. А ти вика за тия крайници, тия около промишлената зона, около Пиперево, Ехино. Абе, ще дойде техен ред. Отдела е претрупан. Вижте само колко... Да. В зала зад екото продавахме 3 имота на 3 евро. И Перевските, дет не са потърси, там едва ли остана. Ние дадохме за продажба и на поддръжките за 2 евро. На автокъщите обаче, гледай да не граничи с автокъщите, защото на втора линия отзад минава газопроводът и гордо може да си садиш нетрайни култури до овес. Ама може да си паркираш колите. Паркираш не точно. Не. До газопровода, върху газопровода не може. Има сервитут. Така. Добре, по конкретната докладна, че се разпиляхме. Гласуваме. 5 за, добре. Така, 62 или докладна записка номер 254 от 19.3.26 година относно продажба на поземлен имот с идентификатор 68789.18.454 по кадастралната карта на Дупница с площ 578 квадратни метра. Влахина планина 600 квадрата за 46 000 евро. Така. Не. Който е парцел тук там? Колко квадрата е? 580. Там има ли законно пространство? Виж, моля ти се. Не, няма. Само поземлен имот. Само поземлен имот. 254-та. Влахина плана от Гизо Махлаши, когато се пуснеш резко надолу към Новите Руски. Не е към Новите Руски. Това е Иван Шишмон. Люляк. Не, съвсем обратно. От Влахия плана се пуснеш към Анмаркета, най-бързо казано. Да, бяха стълби. Стълбите и по-надолу. Да, това е. Да излезеш на седма Руска на юг. Точно така. Къде го той имот празен? Точно, че не го виждам. Това е скато трябва. На компютъра можеш да го видиш, Митко. Скато не е. След завоева на Владимир Димитров. Това ако е скато, Стълбите догоре ли се водят улица Влахия? стълбите свършва. Точно. Да не е в самия скат там, защото до стълбите отляво и отдесно е скат. Там има много равно малко хлеба на стълбите. Мгм. Ама е много малко. Това е 578 квадрата. Това, за което ти говориш, там те изглеждаха по география да ни показват нивата. Май 45 000 евро, май. Не, ама то няма къде на друго место да е. Няма бе, Това е... сещи се, Никотей Стоянов къде изглеждаше релефа. Да бе. Аз не сме да си представим, че това е ската от него надолу. Срещу къщите. Идентификатор 68789.18.454. Долу в ниското ли или... Равно ли е? Денивилация ли е? Що е? Има сграда. Вече си го плати лани човек 40 000 за този имот.
Най-вероятно. Затова не е, И затова е поземлен имот само. да, като го вкараш през фотокарта излиза по сторите, но не е вкарано в кадастър. Да. Явно. Тук пък го има като на хартията, па излиза. Какво излиза? Сградата излиза ли? Чертежа. До стълбите. Дренката къде надолу? Галя къде живеят? Говорим за това има. Не, той е тук. Той има. Ето е сградата къде е. Но... Ти знаеш ли това кое е? Това не гледахме ли преди 2-3 сесии за една ограда, където общински ограда нещо правят така? Ажо, Не, да гледай го как е. Всичко, което е с номерче на сградата, е обозначени за етажна жилищна и... Саби ли го малко сориентирано обсек на Юрското завой, как ще бъде? Това спада от Джорджевите, от брате. Джорджеви трябва да е нагоре. Тая сграда. бебе, долу няма излъз, майжо. Долу няма излъз. Ето, това е училището, това е улицата, тук наляво си за стълби. Горе е излъза. Горе и на горната улица е това. Излиза и към Бог. То е ъглово. Точно срещу Ъглово е. дренката там. Пак съм се това, Жорка. Не е... Хубаво е местото там. Поземлен имот. Та затова е такава и цената. По-висока. И защото не са малко... За града си е голяма квадратурата. 580 квадрата не е малко. Камени строят къща си направили вия нещо полинско. Аз съм глупо на смени точно. Да. Не, аз съм защо има. Въпросът е, че... Добре. Има сграда. Да се изясни статута на тази сграда. Така. Тя незаконно със сигурност не е обозначена за... Добре. По принцип гласуваме това, което ни е предоставено. Само една вметка, така, ако ви е интересно. Да, разбира се. Жоре знае най-вероятно една вметка. Помните ли преди около година в Самураново, там имаше една сграда, па нямаше сграда, па не сте разбрали, па тук е празно, па не знам какво. Сега като дойде всичко точно. Вече има един етаж и таван отгоре. Върху тази изчезналата сграда, човек ще няма върху тази етаж. На реката там. Много да върху, аз не мисля, че Да, ама това едното, там са два случая, където имаше сграда. Едната е се бутна. а другата си стои и на нея се дава. Ама другата той си купи, момчето купи преотстъпеното право на строеж. Тоест, вкарахме в ред едно нещо, което беше от години. Там с преотстъпено право на строеж. Беше стройно, недостроено, Да. Преди време отстъпено право на строеж се отнемала до 5 години не застроиш. Имахме такъв казус в Крайници. След като му пращат известни, че трябва да му го взема, той почва да строи. Точно така е. може да го Тук същата работа. обаче беше стройно и така стройно, недостроено. Точно така. И знаеш кое За да не загуби правото за строеж. кое беше чудното, че 3 месеца преди да го гледаме, беше подновено преотстъпеното право на строеж. Явно нещо, смисъл е... Мислено е с това на Бог. Да. Добре. Там това седеше от Това, което имаме като информация от докладната, мисля, че можем да го гласуваме спокойно и вече да си зададем въпроса за сградата там. Добре. Който е за? Добре. 62, 5 за. 63-та или входящ номер 255 от 19.3.26, докладна записка от кмета Първан Дангов относно продажба на поземлен имот с идентификатор 68789.605.99 по кадастралната карта на град Дупница с площ 304 квадратни метра. Цената само, Жоро, ми кажеш. Цената е 13
255. Ама 304 квадрата. Да, но улицата е същата, Бабуна планина. Черепно. Влахина. Бабуна. Бабуна планина е в Горна Махала. 68789.605.99. Бабуна планина 2, това е първата възможна циганска къща след Марен. Там има къщи. Безбой колиби има. 4 къщи, 3 къщи. Това е на зора срещу паркинг. Ориентираш ли се? Да, над паркинг. Отгоре, да. Там започва Бабуна планина. Ако Това е смисъл. зад зора нагоре е Бабуна. Митницата се води на Благой Боляри. Първо, Благой беше доста пепсито и от нея нагоре. Две първи е възможно. 300 квадратни метра. Значи, аз съм да намалим цената, само да се откажа. Гласуваме ли? 5 за. Мерси. С двете ръце. Ти за Иван. Гласуваш. 300 квадрата, 4 къщи се узаконяват. Ама къща имаш ли сигурно казвам? Така. 1, 2, 3, 4, 5. Да. От 258. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Много са. По 5 да ги разделиме. Добре. Така. Докладни с номера 258, 259, 260, 261 и 262. 5 на брой. Касаят имоти по член 19 в землищата на Червен брег, Дупница, Червен брег, Грамаде и Яхиново. Така, давам го. 68789.25.213. Да. Чули же? Три. 12 евро са, ако е 4 дека. Тук има един друг момент, повечето от заявителите, като са пускали, не са знали, че почват от 3 евро на квадрат. 13 евро. На това на плато ли е? Не. Ама има някои, за да аз го гледах това, да, това е много навърти. Сега има други имоти. Некои за пасища си изимат, некои за стопански двор. И фактически си ударето долу гледаш животно и това през дерето навътре ти си пада вътрешна нива, само си го забравяш. Си да се пада по право, нали? Не, Еми да, догоре, нагоре. след това след На... Дай верно, искате ли да направим смисъл от комисията, да излеземе с, нали, Тречково, общината да излезе с съобщение, примерно, че икономическа комисия уведомява всички желаещи да закупят земя по член 19, че цената е от 2 евро до 3,20. Смисъл да се пусне. Първоначално. Да, смисъл да се. Защото това е търк.
Ами, тук и кметовете на села може да включиме също. Вижте сега колко докладни гласуваме за много от селата. Баланово, Грамаде. След като бъдат приети на сесия, кмета на селото да закачи на кметството, примерно, обявление, че Това е вече заявен интерес. Тук говорим за другите имоти, които не са заявен интерес. Ама да не запушим общинска администрация. то и сега не могат да работят друго, освен член 19. Вижте какво. Да не се надява, че нещо ще... Ма не бе, кратко, ясно и точно, ако преценяваме Слави ли да стане, Жоро ли да стане, кой да стане, на сесия, уважаеми кметове, умоляваме на кметството с огромни табели, земите, продажбата на земи по член 19 варира. От 2 евро и 15 до 3 и 50. Начална цена. Така на всеки кметство го закачат, моля да не им запустите. Да. Ами. Добре. Дайте към тези докладни да се придържаме. Така. 258, 259, 260, 261 и 262. 5 броя. Гласуваме. 5 за. Добре. Така. Следващата серия по член 19 са 263, 264, 265, 266 и 267. Това са село Джерман, село Джерман, село Джерман, село Яхиново и село Самораново. Да. Ливада е Самораново. Нагоре над селото е... Така, 65245, точка 4, точка 289. 4, точка 289. 7800 евро. Начална цена. Това е зад горско. Пада се зад горско. Това е водоема. Не, това е пътно. Това е заедно в водоема. Сега има един е подаден на зелено, точно на входа за зелено. Той е навътре, има един срещу кияната, пак е навътре. Да. Добре. Гласуваме. 5 за. Не. Така. Докладни записки номер 268, 269, 270, 271 и 272. Всичките са земи по член 19. Касаещи землищата на село Джерман, село Самораново, село Яхиново и село Бистрица. Коя? 04222, точка 18, точка 37. Това е село Бистрица, да. Не е верен номер. 04220 да не. 220, точно така. Ти каза 222.
друг вид нива, представляваща имот по член 19. Там са още два имота са закачени. Временно стопанисване от община Дупница. 16 декара и половина. Добре. Това е добре. Отпушвам. Гласуваме. Жорка? За. 5 за. Така. Кой имот е това, бе? Той е 30. То на буквата Z вече има малко лице назад и назад към ръката ли? Това е главният път за Бистрица. Да, а имота е? Имота е 30, 04-220.18.37. Да. По картата 37 ли може? 37. И е заявено и той до него, мисля, че един или два имота още са заявени. Един е от 3 декара и другия от 5,5. Това се казва, че вади от нерегламентирания паркинг до адекватно. Така. Следват още 4 имота по член 19 и една друга за отмяна на решение. Докладни записки номер 273, 274, 275 и 276, касаещи земи в землището на град Дупница, Ливада, в село Джерман, село Яхиново и град Дупница. Пише град Дупница. Ливад. Граничи, да. Сега има подадени още други и гледах пак над Курдерен. Не, малко Курдерен, това само Курдерен там. 68789, това ли? Точка 25, точка 230. 68789, точка 25, точка 230. Там е поредица от заявени имоти. Да, има и още една Дупница, предполагам, граничи там. С не. Това е пътно за... Пак ударето долу. Като той е къде отград, пак е долу. Това е доста настрани. Така. Точно Курдерен нагоре. Добре. Гласуваме тия 4 докладни. За. Последната е номер 277. Докладна записка от кмета относно отмяна на решение номер 32 от 26.2.26 година за продажба на общински поземлен имот с идентификатор 393 39.505.47, да, по кадастралната карта на Крайници. Продажба на земя частна общинска собственост, находяща се в поземлен имот. Не мога да ви кажа защо. Да, сега ще го погледна. 277, Жоро. Ето я. Сега ще кажа. 277. Да. Отмяна на решение. Относно отмяна на решение. Чак гледам.
Така, в този смисъл не може да се приеме, че построената в поземлен имот с идентификатор 3D339500547 по ККР на село Кранец, община Дупница е законно построена. Според нормата на член 35, алинея 3 от Закона за общинска собственост, продажба на земя частна общинска собственост на собственика на законно построена върху нея сграда се извършва от кмета на общината без търг или конкурс по ред определен в наредбата по член 8, алинея 2 от същия закон. Тази разпоредба създава привилегировано положение за собственик на законно построена сграда в имот общинска собственост да закупи имота по облекчен ред, при което същата е приложена само по отношение на собствениците на законно построени сгради. Предвид нормата на член 225, алинея 2, точка 2 от ЗУТ, една сграда е законна, когато е построена с одобрени инвестиционни проекти и с разрешение за строеж, при което и тази норма не приравнява построената в отклонение от одобрените инвестиционни проекти сграда с закона. Аз сега имам 3 доклади. Да, бе. 280 за освобождаване от жилищно стопане. Имаме ли още по-дневния? Нямаме. Значи тук има 280 за освобождаване от управителя от жилищно стопане. Ама не е, това е за... не е по дневния ред на икономическа. И гласувахме го. Това го гласувахме, да. И... Не. Да ги прегледаме тия. Петициите пак. 19. 19. Да, не сме пропуснали нещо, ама. 19. Така. Така. Това е. Това е, да. Това е. Остана ни тази с въпроса да я изясним. Законна ли е сградата да не стане да ни я завръщат? На гърби си човека да... Да. А за жилищата трябва да се съберем след сесията. Айде, нека... На сесията се разбираме кога да се видим за жилищата. Добре, приемам това за